Една част от предложените промени в наказателния кодекс имат за цел да се криминализира домашното насилие, защото досега психологическият тормоз и системното преследване не попадат под ударите на закона. Това е много важно за жертвите на насилие, коментира председателят на Народното събрание Цвета Караянчева пред журналисти в Стара Загора, където участва в Политическа академия на младежи ГЕРБ. За мен беше много важно и лична кауза, защото много насилие и изключително много насилие над жени, деца, разбира се и на мъже. Но нека първо да направим първата стъпка, да мине на второ гласуване този законопроект и се надявам от тук нататък дори и малко, но това да бъде защита за всички жертви. Цвета Караянчева коментира и предвидените санкции в законопроекта. Санкциите са до 5 години затвор, пробация, за различните видове престъпления вече има съответните по-високи санкции. Някой казва, че са много строги санкциите. Аз не съм юрист и не мога да кажа. Дори и една година да е затвора. Това все пак е нещо вместо административното наказание, което се полагаше досега. Защото когато един човек е подложен на системен психологически тормоз, това може да доведе до самоубийство, до убийство. Но ние като общество трябва да бъдем много ангажирани и да подаваме сигнали. Цвета Караянчева призовава неправителствените организации, които работят с жертви на домашно насилие, да изпратят свое предложение за промени в наказателния кодекс, както и за участие от страна на общините в обсъждането на възможностите, които се осигуряват на жертвите.